Здравейте! Аз съм Михаела и съм в източни Родопи на язовир Студен кладенец. Въпреки доста хладната пролет с непрекъснато редуващи се дъжд и вятър, гостите при езерото се множат. И най-вече се множат желаещите да се научат да карат каяк, което нас особено ни радва. Тази пролет водихме детски групи в язовира, Васко води 2 обучения за професионално управление на каяк и още много индивидуални гости и семейства дошли да се разходят из язовира с лодка. Скосената част трябва да е отдолу. Ето Майя ще ви покаже. Така. Нали сме гъблото? Така като го направим. Дани. Нито едно приключение в Родопите не е само с една активност. Тук не може просто да си гребете с лодка, а се срещате и с овце, и с кошути, с дървесни жабки, попадате на бозаещо теленце, на костенурка, на бебе костенурка или на цяло семейство костенурки. И дори на диви орхидеи. Различни, интересни и запомнящи се преживявания. Имам гост от Холандия, Нидерландия, Франк. Ето го тук. С него сме на защитена местност Юмрук скала. Дойдох да му я покажа. На гости ми е за няколко дни. За тази разходка тръгнахме директно от нашата къща в село Гняздово. Върви се по черни пътища и пътеки, които те извеждат на върха. Да стигнеш до скалата отнема около час, в зависимост колко се захласваш по природните красоти. Гората в началото на май е като в приказките. Изкрящо зелена и разточително напоена с аромати. No orcs, only hobbits. Защитените местности в Родопите са като оазиси на дивата природа. Всъщност, тук животът е като в един огромен природен парк, защото съседи са ти дивите животни. И това е изключително богатство, което трябва да пазим, за да го има и след нас. Заринка, Маринка. С Франк обиколихме достъпната част от Юмрук скала, изследвахме видовете растения, снимахме чучулиги и авлиги, наблюдавахме белоглави египетски лешояди, черна каня и черен щъркел. На едно от панорамните места се задържахме малко повече, за да поснимаме. И се наслаждаваме на прекрасните гледки. Тук отзад е острова зад мен. А от другата страна пак язовир Студен кладенец. Ето тази гледка. Ето това тук. Ох,
как да го направя. Ето това е Моняк, крепостта Моняк и зад нея Кърджали. Прекрасно място, едно от любимите ми в източни Родопи. I'm not mistaken yet for another bridge, but actually only from rope. Only from rope. Rope, but iron rope, not canop. Oh, Of I course. thought, no, that's why I asked. Yeah. Oh, okay, the iron bridge. Iron, not iron bridge. It's a rope bridge. It's a bridge. Iron bridge. I mean, they are different types, but they are all hanged, and just that's it. They don't have any. You won't make it. You're not a chamois. Cheers. Така ние се върнахме от Юмрук скала. Хапнахме, направихме си кафенце, починахме си малко и отиваме към едно място, в което знам, че има колония лалугери, много интересни за наблюдение и моите холандски приятели много харесват това място. Наблюдението на дивата природа изисква търпение и пазене на тишина. Тук прекарахме близо 3 часа, само наблюдавайки ливадата, за да видим няколко лалугери, които се осмелиха да излязат от дупките си. Дупката на лалугера представлява това. И тази птичка, която се казва ориенталско каменарче, е знак, че колонията е жива. Лалугерите обаче не излизат, защото е все още студено. Все пак видяхме няколко и дори успяхме да ги заснемем. Франк има добри кадри, аз такива. Кой с каквато техника разполага, такива резултати получава. And then in slices or in long sticks? Slices. Slices? You don't Yeah, like this- sticks? I like slices. If you ask me, if you prefer sticks, then let it be sticks. Is this the one? Oh, yeah. This one? When I do the cucumber. Oh, all right. Or is it too thin? I think it is too thin. Don't you think? You're the cook. It's too thin. So please, Sorry. use the knife. I will use the knife. Will this be on 24 kitchen or? Ето салатата, която Франк направи. Аз добавих само семената. И тъй като и двамата с Франк не сме големи фенове на месото, тази вечер приготвям моя вариация на шак шука. Това е ястие от арабската кухня, едно от любимите ми. По принцип се приготвя с домати и патладжан, но аз патладжан не обичам и го замествам с тиквичка. В това тиганче има настъргани домати, тиквичка, морков и чушка, стари пресен лук, пресен чесън и чай от мента вместо бульон.
Идеята е зеленчуците да умекнат и да стане ароматен сос, в който аз добавям червен пипер, черен пипер, риган сол и кимион. След тях надобавям трошено бяло сирене и чуквам 3 яйца. 2 за Франк и 1 за мен. And you bring the Jojen for our meal. Yeah. Поръсвам с наситнен джоджен и червен пипер и е готово. Не мога да предам аромата, но уха е божествено. Still it works. Okay, one more. На здраве. На здраве. To start. You buy it from there. Is it an online shop or what? И така премина нашата вечер с Франк от Нидерландия в село Гняздово в България. С Франк работихме 5 години заедно по проект Новото тракийско злато. Той беше ръководител на проекта, аз координатор туризъм. И след приключването му си останахме добри приятели. Виждаме се поне веднъж в годината. Или той ми идва на гости, или аз отивам от тях. И винаги имаме какво да си разкажем за семейството, за приятелите, за работата, за живота. Комуникацията с такива хора е дар. С тях можеш всичко да споделиш и да научиш много нови и полезни неща. Пържени картофи. Без сирене. Без сирене. I'll give you an hour. I'll call Vasco. Това беше всичко от мен за днес. Ако сте харесали видеото, не забравяйте да натиснете едно палче нагоре. Ако ви е интересно какво се случва на село и в източните Родопи, може да се абонирате за канала и да кликнете върху камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.